Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. За България президентска република отговаря професор Божидар Димитров, Канко брат. Беновска пита. И с огромно удоволствие каня като мой гост, не идва в студиото, професор Божидар Димитров, един от основателите и ръководител на Канко брат, Движение за президентска република. Дам тая. Дайте ръка. Лява сметка. Внимавайте, че тук има бомба. Това прилича Настанете се. противотанкова мина. Точно така. Аз съм служил в войни, за разлика. Какво сте ми донесъл? Ананас. Ти подаряваш ябълки, аз ананас. Какъв символ е това? Символ е, че българският народ, след като ме избере за президент и управлявам 4-5 години, ще яде ананаси. Само ананаси. Те, които обичате. Това символ на благоденствие Аз, ли? например, не обичам. Е символ на благоденствие. Колеги, искате ли мен да ме виждате заедно с един друг обещаваше да ходим всички на Малдивските острови. След 4 години управление. Кой беше той? Не мога да си спомня. И хората ще ходят при мен. Добре. Да ви подам Подай. здравата българска червена ябълка с пожелание Хвърля да не загниете. Няма да загния. Браво. И Какво друго ми носи? носи ти, понеже запя, носи 3 мои книги. Какво да правиш? Много са, не можах да избера една. Божидар Димитров, българската християнска цивилизация. Там ще научите какво сме направили. Не сте ми ги написали, господин Димитров? Ще я разпиша. Добре. 12 мита в българската история. Много успешната. И митът за Вазак. Досието ми. Досието ми е публикувано до последната За кощера на Ченгеда това. И нося ви най-малката си книга. Само при няколко дни излезе. Ще я разгърнеш. Понеже запя кога зашумят буките. Това беше преди ефира. Да, един твой колега е издал. Кажете му името, това е Слави Трифонов, защо трябва да го Слави крия? Трифонов, да, 21 песни. Аз написах история на песните. Вътре ли е? Моля? Вътре ли е това историята? Вътре кога зашумят буките. Това е любимата ми песен. Надценявате Виж ми, какво нещо? маникюра ми надценявате. Колко малък е живот. Един ден ми се обади, мислех, че е македонска песен. Казваше наша тракийска. Коя? Кога зашумя да, и е посветена на единствения герой в тези национално-освободителни войни от Созопол. Сина на попа, капитан Костадин Поп Николов. Аз се запях преди ефира, защото Патарински ме подсети нашия редактор, че съм е пяла тази песен заедно с Кирил Добрев в ефира. Четвърта и съм е описал. Как съм научил, че всъщност е много моята благодаря. тракийска песен. Този подарък и книгите са трогателни. Ще го пускаш колата. И аз на своя ред да ви поделя едно интервю, което направихме заедно с Ахмед Доган. 92 Чувал година. съм за него, ще видя дали е казал. Бих искала да го прочетете и да говорим ще го пак. прочета, защото знам много за него. За И Доган или за това? Знам много неща. Знам, че той изпълни блестящо Да хвърля ли последната някой задача, буклук? която му възложих. А тя беше да овладее огромната негативна енергия, събрала се при българско турско население. То беше 800 хиляди човека тогава. И да я насочи в демократичен път, а не в разни въстания от косовски тип и прочие дивотии. Чухте ли ми коментара, като говорим за Ахмед Доган? Да. Аз поставих въпроса за това, че другата неделя, вечерта, вероятно, вече ще имаме за 4-ти път, пореден път. Смятайте, че го имаме. Ще имаме президент Путин, да. Както и че Божидар Димитров ще бъде следващия президент на България с правомощия равни на Путиновите. Чакайте, ще стигнем до вас и до Путин. Да. Но исках да питам, понеже говорихме за Доган, споменахте етническия модел, Косово. Каква реакция трябва да очакваме от политиците, когато изберат Путин? От Борисов, каква е реакция? Те отдавна са свикнали смисълта, ще бъде избран Путин. Предполагам от 2-3 години. И съответно са се приготвили своите действия в този въпрос. Каква е вашата прогноза? Какво ще промени това, което Борисов забелязвам при в Бойко, политиката? че води умерена политика. Кой? Бойко. Той се движи по линията на цар Борис III.
Русия е една голяма мечка. Ние сме една баболечка. Мечката дори да не иска да ни прави нещо лошо, само да се обръща от хълбот на сан, може да ни смачка. Затова добри отношения с Русия. Когато и аз стана президент, ще правя също. Кажете ми. Какво? Ще ви попитам, чакайте, ще ви попитам. И аз нещо. Нали, аз съм водещ и от време на време професионална дипломация. Кажете ми, моля ви, една основателна причина, само една, поради която трябва да се зверим на Русия. Какво ни е направила Русия? Що трябва за всеки момент флотилията ни от водни колелета с по една ракета отзади да бъде готова да тръгне от Варна към Севастопол? Мога ли да ви отговоря с изречението, което отправих към премиера Борисов? Да. Дали той ще иновира политиката си към Русия, ако мога така да се изразя модерно, и ще бъде толкова сърцат в защитата на Путин пред Европа, колкото е сърцат в защитата на Ердоган пред Европа. Аз не мисля, че кой знае колко защищава Ердоган пред Европа. Защитава го достатъчно Путин, и с какво дипломатична толкова, мярка. какво Нека да бъде толкова го разбрана защитава? правилно. Нека да го кажа. Вие знаете ли, че стокообмена ни с Русия, износа ни, се увеличи от 4 пъти. И сега, ако изнасяме стомана за Америка, за САЩ, пак ще се увеличи износа ни на стомана. Ако Тръмп махне митата, както обеща с нощи. Не. Знаете ли как изнасяме за Русия? Продаваме 100 000 тона ябълки на Македония, тя не е обявила, или на Сърбия, или на Армения, или на Грузия. И той ги продава на Русия. Това не е наш износ. Наши износ. Наши са ябълките. Наши са пюретата. А каква трябва да е реакцията на президента Радев на избора на Путин? Той вероятно ще се състезава с Борисов. Кой ще покани Путин в България? Нека да напомня, само да се изкажа, обичате. Да. И нека да напомня, че той обвини Борисов иронично, че може би ще се превърне в разносвач на шербет по повод предстоящата на 26 март среща на Ердоган с представители на европейския ръководство. Но дали Радев ще се възприеме като разносвач на чай, ако Путин отговори на неговата покана да дойде в България? Подобни приказки не са достойни за един президент. Разносвач на шербет. Аз никога няма да ги употребя и не ги употребявам. И съветвам ми президента Радев да не ги употребява. И време е да свикне, че е само една протоколна фигура. Че той не може да се меши в политиката, както ужасно му се жела, да се меши. Ако не да основа една партия, която да се бори за президентска република и да се присъедини към нас, ще го приемем с удоволствие. И тогава да се бори за повече правомощи, да се меси в политиката и т.н. Да стои мирно там, когато свещават знамена, вдигат знамена и прочее, и да не се бърка в неща, които не са негова работа. Веднага ще развием темата, защо Радев в лично качество или като президент, като институция, трябва да бъде протоколна фигура, както казвате. Но още един въпрос преди това. Да. Корнелия Нинова ще успее ли да размрази своята невидимост, да не я забелязват от Русия? Нека да не забравяме, че тя освен всичкото изхвърли от активната политика, просто го дистанцира и махна почетния консул на Русия в България Георги Гергов. Нейният меценат и благодетел. Ако изберат Путин за 4-ти път, Корнелия Нинова ще може ли да стопли отношенията си с Русия? И не само него. Корнелия Нинова в момента... момента... Гергов, защото е почетен хора, консул на които Русия. познавам в БСП, на висока позиция и на средна, съвсем сериозно се замислят дали Корнелия Нинова не е установила някакъв конушмак таен с Бойко и работи за разсипването на БСП. Той се улеснява Бойко в неговата работа. Не се смейте. Вие сте шеговият. Не, аз не съм. Те, които ми говорят, може би шеговийци, но не ми приличат на шеговийци. Тя работи за Бойко Борисов. Тоест Корнелия Нинова е тайното оръжие на Точно Борисов така. да разруши БСП. И някои неща
биографията ме смущават. Аз бях член на Висшия съвет, когато се появи Корнелия Нинова. Там при нас. На кой Висш съвет? Висшия съвет на БСП. Така. И изведнъж тя се появи като Висшия съвет. И не някой друг. Антон Кутев, който е от махалата, търчеше и бегаше, но тя не е член на БСП. Вика, как ще избираме във Висшия съвет? Да, това се говори упорито, но няма верно. доказателства. Може ли да се докаже с документи? И какво трябва да се докаже? Да се видят протоколи, кога е станал член на Да ги партийната покаже. организация на оборище. Да ги покаже. Не знам. Не знам. Да ги покаже. За всеки случай това се говори. Антон Кутев, който сега и е солташът, беше най-възмутен от всички. Аз мен тези неща не ме интересуваха. Попитах ви, защото се интересувах от през призмата президентство. Да. А сега... Не бива. Тоест, в момента е нищо. Нещо абсолютно излишно. Кое? Казано честно. Президентството. Защо? То просто харчи пари на хакерне. Защото нищо не решава. Само ми отговорете, излишен е президента Радев като личност цялата институция. или цялата институция? Цялата институция. Защо? А защо? Защото нищо не решава. В нашия живот са важни и институциите и хората, които стоят начало на тях, които взимат отговорни решения. Отговорни решения да стане това или да не стане това и т.н. Те не могат да вземат нито едно отговорно решение. Единственото, което могат да правят, е да гласуват вето на някой закон, който след 2 седмици отново се прегласува. Ако е свестен закона, да? Добре, но вие изпадате в противоречие. Къде? Искате, основавате движение КАН, брати, ще обясните защо КАН, Той е Кан. което ще се бори за президентска република. При който президента ще има пълни правомощия които имат президентия в президентските републики. Ще ги изредя най-големи. САЩ, Русия, Франция, Турция. И Чехия до някъде и така нататък. Испания пропускате? Не, това няма такова нещо. Пардон, има крал, извинявайте, разсеях се. И президента с един глас печелил изборите, ще може да назначава правителства. Всички министри. И естествено, за да му върви работа, защото той ще бъде лично отговорен. Сега няма отговорни. Мила Илияна няма отговорни в момента. Можеш да ми кажеш кой трябва да бъде гонен за това, че е продал само, т.е. запазил само 33 на 100 от ЧЕЗ, което означава нищо. Ще ви отговоря чисто юридически. Знаете ли? Чисто юридически има ли отговорен човек, след като решението е колективно? Накрая на предаването ще ми гостува новият председател на Върховния административен съд. Вие, професоре, знаете ли, че ако някой не изпълни решение на съд... Да, след го. Не, 5 години. момент. И ако той е колективен орган, както е примерно Министерския съвет, както може да бъде КЕВР, както може да бъде някоя... Каквото ще се. Министерство. Тези институции носят глоба от 500 лева на колективния орган. Ужасно. Така че направете... Милите ще се разорят. 500 лева. Да. Ужас. Направете алюзия тогава, дето ме питате кой носи отговорност за продажбата на 33% на ЧЕЗ. Да. Никой не носи. Ако не изпълниш решението, 5 години колективна отговорност. Знам го по себе Тоест си. никой. Да. Така. Сега ще се знае кой. Президентът е взел решение. Ние сме изпадали в такава ситуация 35-та година. И царя е постъпил великолепно. Назначавал е правителство от професори. Професори в занаята и професори в менеджмента. И България за 8 години прави такъв скок напред, какъвто не е правила преди 60 години. Аз ще направя същото. Ще назначавам професори. Имам ги вече, те са над 200. Ето тук са, в този списък, с телефоните, с всичко останало. Я да видя. Виж, а преди това ще прочита нещо и ще изпитам хората, които ме гледат, дали им напомня нещо това. И ще кажат коя година от предходните е написано. Читат и на тебе, да им те дали ще сетиш.
Досегашната партийна политическа система окончателно се провали. Радев казва, атрофира. Пълното разложение на партиите дълбоко засегна обществото, държавата, народното стопанство. Последвалата от това морално-политическа криза има. Последен изход от това състояние е днешната гавра на партийните хора с народ и държава. Това състояние не позволява да се създаде една стабилна и творческа власт. Партийните и лични разпри не дадаха възможност не само да се разрешат, но и да се поставят държавните и стопански въпроси. Хайде, кажете. Да не е от 9 септември? Не. А какво е? 19 май 1934 година. Нещо от това, което е казано, да не е валидно и днес. Казах какъв е изходът. Царя се явява в рамките на президент и назначава професорски правителства. И България прави своя скок. На няколко пъти говорите от първо лице. Подарявам ти ги. Единствено число. Да. Защо? Тоест, вие ще станете президент. Ами хората за сега, от тези учредителите, около 100 и кусур човека, искат аз да бъда. Какво да направим? Ако и останалите... А как ще променим законовата база, която ви позволява това? Много просто. Закона предвижда, проверили сме го, имаме юристи достатъчно, прави се референдум за Велико народно събрание. Промяната на държавната форма на управление може да стане само от Велико народно събрание. Прави се референдум с един единствен въпрос. Не като Слави, 7 въпроса, нали? Всеки от различно естество. Единственият въпрос ще бъде следния. Съгласни ли сте да се свика Велико народно събрание, запетая, което да промени формата на управление на Република България от парламентарна република на президентска. След като... Кога го планирате това да стане? Ами веднага да минат малко тези събития. Напоследък да се учредиме. Още не сме се учредили. Имаме учреден протокол, но нямаме регистрация. Питам ми, защото има още 4 години до избора на следващия президент, ако той изпълни целия си мандат. Ние няма да допуснем това. На първите избори ще се явиме с допълнителна бюлетина, както направи Слави. 19-ти. Ние... Канко брат. Добре, да, кои са първите избори? Евентуалните редовни първи президент. До година има... Парламентарни европейски. Не. Европейски. До година има... Европейски. И местни избори също така. Няма значение. Ще явим на едни от тях. Като допълнителна бюлетина, както беше при Слави. Не разбирам какво ще се получи. Влизате в парламента. Ама не влизаме в парламент. Къде влизате? В Европейския парламент? Народ гласува, парламентът е длъжен да го гласува. За референдума говоря. За референдум. Добре, но... Това се явява на избори за президент вече. Тоест все пак ще минат 4 години оставащи на Радев. 2-3 години ще минат. Виж хора, пък да стоим така с кръстени ръце. Говори се и още нещо обаче. Какво? Че Бойко Борисов също може би ще пожелая да се кандидатира. Да се кандидатира и Валентин Радев, и вие може да се кандидатирате. Демокрация сме. Не се шегувайте. Демокрация сме. Всеки може да се кандидатира. Как ще победите Бойко Борисов? Ще го победя. Как? Народът ще реши. Ако народът реши Бойко Борисов, да си го управлява Бойко Борисов. Не, питам ви. Оставам на страна. Тук не става дума за борба между Бойко Борисов и Божидар Димитров. С какви аргументи? Какви тези? С какво ще спечелите вие народа? Че не могат при тези коалиционни управления, за които се говори в този лист, който ви дадах, не могат да осъществят идеите си. Ето моите приятели патриотите. Имаха идея да решат с един замах демографския въпрос. Междувременно се появи и втори въпрос, който могат да решат с един замах. Това е въпросът с работната ръка. Ако бяха приели един закон, който и аз подготвих, и който го приеха унгарци и румънци, те щяха 500 хиляди годишно българи от диаспората да им дават българско гражданство. Не го прекараха този
и нямат и намерение да го вкарват. Нещо повече. Знаеш какво се получи миналата година? Миналата година ти излиза вице-президентката и казва: дадахме гражданство на 3380 души. Само една твоя колежка от Монитор каза: това е 4 пъти по-малко от предходната година. Вие не забелязахте това. А това си е антинационално действие. Да, това беше една от задачите ви, когато вие бяхте министър без портфейл. Да, и частично успях. Аз дадах на 17 и 18 хиляди през тази година и половина, през което бях министър. Сега 3380. 4 пъти по-малко от миналата година. 4 пъти. Срамота. Вместо това в отчета си, това нещо не го казах. Не си посипаха главите с пепел. В отчета на президента и вице-президентката си говореха какво е свършил и какво не е свършил Бойко. Отчитаха друг човек. Не себе си. Защото себе си нямаше какво да отчитат. Гласувахме 5-2. Много важно. Добре, като бъдеш президент, да ви попитам. Да. Какво мислите вие за случая с ЧЕЗ? Вече май казахте. Нещо ще добавите ли? Не. Пълна измислица. Така, какво мислите за неизбежната самоотбрана и евентуалните промени в наказателния кодекс? Като бивш ченге мога да дам съвет на тези, които ще стрелят. Те трябва да стрелят, за да не се мъчи човека, да не му изпразват цял пълнител в корема, да стрелят в главата. Главата винаги е сигурна. Главата човека ще бъде, ако не убит, то поне е изкарано в строя. Може ли по-ясно? Вие за това ли сте, когато някой проникне в моя имот, застраши ме, аз да си извадя оръжието, пистолета и да го застреля? Да. Като препоръчам да се стреля в главата. Ако е незаконно притежавано от мен това оръжие? Това са вече други въпроси, свързани пак с правото. Незаконно не е хубаво да имаш пистолет, но... Много хора имат незаконно оръжие, защото се чудят как да се отбраняват. Аз нямам. Що не отидат да се регистрират? Не е много трудно. Отиваш при една хубава лекарка, обикновено млада, която почва да те пита: сега за какво ти е оръжието? Аз понеже бях постриган късо, когато взимах моето и не бях толкова известен, казах: живея на гара Пионер, там има много цигани. Искам да убия 5-6. Как ще ги убиваш? Те работят, щом са на гара Пионер. Там много викат, като се напият, а те са постоянно пияни. Не профанирайте разговора, моля. Да стане малко весело. Стиги сме го правили сериозно. Айде да го направя сериозно. Сега ще разиграва един... Да не я питате там, като ченге, какво ще каже. С един скрипал, нали, който ще ли да го тровят от руския, да, с нервно-паралитичен газ. Искам да ви кажа, пак като ченге, че нито Георги Марков, нито Литвиненко, нито този нещастник са убити от или е направен опит да бъдат убити от Държавна сигурност. Държавна сигурност, която да е тя, източна, западна и прочие, се действа по един начин, по един принцип. В рамките на 3 секунди след началото на изпълнението присъдата, човека трябва да бъде мъртъв. Той не се впръсква с рицин, вие се гордеете с факта, че сте бил секретен сътрудник. Книгата и ще решите. Аз съм информирана, но не съм сигурна, че всички наши слушатели и зрители знаят това. Затова просто я отворих, за да се вижда и надписа. Затова направих книга. Че вие сте бил секретен сътрудник на 14-ти отдел на първо главно управление на Държавна сигурност в периода 79-90 година. Да. Това как ще бъде посрещнато, когато се обсъжда вашата кандидатура за президент, според вас? От кого? От различни... има много почитатели на бившата Държавна сигурност. Българския народ. Има много почитатели на бившата Държавна сигурност. Има много противници. Младото поколение пък изобщо даже не знае за какво става дума. Как ще го обясните кратко? Мислил ли сте го? Работих за България. За разлика от купища сегашни политици, работили за Турция, за Гърция, за Сърбия, за Съединените щати, за Русия. Аз работих за България. Нали се сещаш, че приказките Българска Държавна сигурност работеше за Русия?
Да, много се интересуваха руснаците от българските католици през 17 век. От историята на Петър Богдан, най-старата история на България, която намерих, и други подобни документи. Въобще не се интересува, само България се интересуваше от това. Добре. И правилно. Благодаря ви. Много И аз за ви този благодаря. разговор беше изключително важен. Споделихте Да. много неща, които може би звучаха познато, но изглеждаха по друг начин през призмата на новите Няма факти. нищо. Да. Да помогнат. Няма нищо. Добре. Значи противотанкова мина. Да, това го донесе ревизоро. Желая ви Кой успех. го донесе? Ревизоро. Ревизор. Желая ви успех. Добре. Разговаряхме Как се, с господин професор Божидар Димитров, основател на движение Канкобрат. След рекламна пауза продължаваме нататък с господин Рамадан Аталай, ДПС. Беновска пита.